Футболен клуб Доро Стол е в разпад. Безпаричие, интриги, хаос в организацията, закрит фен клуб. Какво обаче се случва с децата и юношите? Ако ние закрием футболен клуб Доро Стол, тия деца ще ги изпратим по улицата, в заведенията. Знаем, че спорта като цяло това е и основата за едно здраво поколение, което ако не се занимава с спорт, знаем какви могат да бъдат последствията след това. Повечето от родителите споделят обичта на децата си към футболния терен и са разтревожени. Поне ги знаем тогава след обед или сутрин, че са на стадиона и тренират и градят характер. Затова сме принудени да им помагаме по някакъв начин, но не можем да продължаваме по този път. Когато предстои матч, макар сумите да са нищожни, се включват всички. На полицията си платим, а децата си платят на съдиите 280 лева. Те се събират самички парите, ние колкото можем ще им помогнем. Баба му предложи, даже каза, когато ни пътуваха за Черно море, и що не ми казаха на мен, аз бих си дал пенсията, само да отидат тези 20 деца да играят. Въпреки всичко, продължават ли момчетата да мечтаят? По принцип да, ама като гледам как е ситуацията в момента, няма бъдеще, поне в Силистра няма бъдеще с футбола. Той с другите работи няма да има. Сега надеждите на всички са новото общинско ръководство да вземе нещата в свои ръце. Не за професионалистите, а за влюбените във футбола младежи.